Айде, не ти да се прибираме. Как е зъбчето? Как е това? Какво ти пука, бе? Просто ревнува. Ти мислиш, че тя ще зареже Орлин ли? Мисля, че не го харесва. Просто виждам потенциал в теб. Абе, вие май двамата искате нещо да разменим двойките. Тихомир е много добро момче. Поред теб, как ще завърши вечерта? Нова загадка, огорчение и нещо, което всеки знае. Какво точно иска да ми каже с тази загадка? Гледай да не ме огорчаваш мене. Обикновено е болезнен. Момчето е толкова влюбено в една изкусна манипулаторка. Би ли ми позволил с нети да направим един кратък разговор? Тотален шок. Абе, колко пих? Добре, ти забелязал ли си нещо, някакъв интерес към нея? Почвам да ви разгадавам загадката. Искам да съм възможно най-коректен със всеки един човек. Защо Тихомир е крил от мен през цялото това време? Защо я кани при положение, че знае, че тя с мен от ден едно тук? Общо взето се вкарах между шамарите. Интересни обрати. Тя просто загадката се нареди. Човек направо ще ми скочи сърцето, краката ми треперят. Просто усещам, че почвам да правя паника така в момента. Няма да умрем, нали?